Иначе много гнусно стреляше това бяло кълбо. Да бе, аз бях зад една стена и пак ми сваляше кръста. Двама стрелци. Хоби да налазим боска. А, рязко ги налазваме. Паднах от карта. Е, човек. Сериозно ли? Той ми метна граната ми избут. Аз бях във въздух. Човек. Аз няма се дам обаче. Е, да. Е, да посадим. Е, тук къде са сега? Аз бях във въздуха. И една граната му удари и ме събори. Ех, тала ми размилива поми още ме трове. Гаси тъпите ракети. Е. Лайна. Мръсни. Землечето. Те са няма да са със стрелец, нали? Не знам. А те имат още стрелци, принципно. Да. Могат да вземат фазма. Могат да вземат и тази, Айден Върсио. Ако ги вземат тия двете, са много лошо. Топка. Добре, стоим в защита. Имаме преимущество, защото аз съм стрелец. О-о! Оцели го. И май, че топката може да изхвърля. Виж къде е хора? Да говоря да знаеш, че продължавам да играя, обаче нямам толкова слушалките. Добре. Не виждам нищо. Мамка му. Дуко е мъртъв. Гадна топка. Справихме се много добре. И ще вземеш чубак. Айде. Пускам другите слушалки, че нямам батерия. Ау! Та, можеш ли да отстреляш приоритетно? А, жив съм, жив съм, жив съм. Оф, как се оплаша. Трак ме Дарт Мол да ме изхвърли. Той къде е? При тебе ли? Не знам. Човек паднах от картата. Ще умра. Айде! Изхвърли те? Не, убиха ме. Как падна от картата? Не питай, не питай. Скачах от едно място на друго. Зарадвах се, че не паднах първия път. Какво правим са? Пак същия начин. Видя ли сакво ми беше като аз паднах от картата? Да, бе, знам. Ау, не! Споко. Аз ще паза. Аз не мога да стрелям по топката. Стрели по гриви се. А те са в базата. В тяхната база. Да, аз се виждам топката къде е за... А не, това не е тя. Аре, хом би ги налазваме. Чакай. Те мъж ни заобикалят. Той е така.
Да, върват надясно. Е, там надясно, да. Да, минем в тяхната база, искаш? Айде. Ай. А ти оттам ли заобикаляш? Да. Те са при мен обаче. Чух гривия с някъде да реве нещо. Мисля, че са отдолу. Ела. Ще слезем долу. Ами мен ще му убият веднага. Яла е тука, ти трябва да ги виждаш от тука, може би. Идват, идват. Ей, гле. Горе. Е там, в това. Виж как го издърпах? Да, да. Няма тука. Топката сме източили малко. Толкова колко е зле. Как го издърпах? Се бори ли? Да. Браво, бе! Ей, аз паднах от него. А, оцелях, оцелях. Браво. Ей, това беше готино. Беше добра битка. Гадна топчета. Как можаха да вземат топки? Явно не мога да играя с джедай един от тях. Е, то с топката. Та топката много гаден газ пуска. Я стой така. Не съм да се слушават. Същите са. Добре. Ние сме джедаи сега. Да. Как? Коя карта? Не видях. Не мяр, аз взим Рей. Айде. Ах, как ти знаех, че е тази карта? Тук е само за стрелец. Да. Ау, ау, ау. Налазвам ми, викам аз. Айде. Да убиваме първо Дарт Вейдър, а? Нико е възможно. Или пак не. Боба Фет е мъртв. Браво. Само може да се гавриме с него малко. Я как го биех с гръб. Да. Браво. Ух! Браво, добре, че го хвана. Пази си само, че ни надул малко. Аз нямам живот. Не трябва да го подценяваме. Да, да, виж, че е макс кръв. Я дай назад, че нямам стамина. Това е лошо. Трябва да мина в негов гръб. Той иска мен да ме убие.
Добре. О, браво! Пази се обаче. Още че сега ще припомпа. Дай назад, дай назад. Да го изкараме на широко. Ей, айде. Тук, ела при мен. Ей тук. И аз ще му мина в гръб или ти. И така. Добре. Стига, бе! Ма той му уби. И мене? С един, с едно хвърля на меч. Да взема ли ти мак? Взимай. То как му се получи? Много велик пич. Браво, браво. Не очаквах. Да. Но ти май не ви... Не помня. Споко. Топката. Ще убиеме. Ти да не са в комбина, бе? Дясно. Гривис, можеш да го стреляш? Стрелям го. Браво, бе! Браво, бе! Ще взема Хан Соло. Да. Ами... не мога да отговоря, защото... Имаш предвид от добрите ли? Да. Ми не мога да отговоря, защото всеки има плюсови и минуси. А с кой ти най-лесно играеш? Ми с Хан Соло съм свикнал най-много, защото съм играл от по-дълго време с него. Но Лея също е много добра. Лошо. Да. Аз трябва да се паза. Да. Той има при мене, бабко. Добре. Браво. Браво, бе! Със сигурно умират от тяп. Да. Аз ще взема Лея. Взимай или йотката. А, лечето. Ай, на мен пак ми ги объркам. Контролите. Можеш да се върнеш по-назад при оръжието ми? Да. А, така. Ох, той пича ме разстреля. Само уби. Зад тебе. Е, няма как да стане така. Много повярно. Гръб дуко. Не мога да повярвам. Не искам ти игра да са по-добри от нас. Ти нямаш как му уби тази смрад. Не, бях не видях. Бях постоянно цъкнат блок и тя цъкна абилитето, отича с меча напред. Ай, какво, за обиколите някакси ли? Не знам, не мога ти го опиш. Защото принципно можем да я блокираме. Ако напада така. О, Лея и Чубака. Значи тук Чубака трябва да го налазиме на осветкавично. Смазаха, бе. Смажда, те ни разгубих. Да. А ти си жив? Никакъв шанс.
Така си. Те ни се пукаха, бе. И аз я душа, а ти я сваляш със ток и тя пак е жива, човек. Как? Ао, ти много ме вбесих. Рязко ме вбесих, смазде. И мен. Не мога да ги дишам. Няма ги. Насти Ензо. Ти с кой ще си? Добре, че каза. Да ви има... 5 секунди. Боскачо. Някакви други, а? Да. Лайнас. О, добре. Може вътре да стоиме. Че ти ще ни изхвърлят. То те са вътре. А, верно. Аз влязах. Че влезеш ли ти? Къде ще се? Ей тук. Аз съм сложил миничка и там, ако дойдат. Не. Ти го веда не ми кажа, че искат отвънка да ни чакат. Идва. Дома някой се под нами по стълбите да мине. Ела на там, ела на там. Хо-хо-хо! Браво! Той в мините се наби, нали? Да, аз го изчаках. Стопяване! Дай! Дай! Тия мини са брутални. Чиста злоба. Две от картите ми са за мините. По-бързо зареждат и повече на брой да са. Ти знаеш как е хубаво, изчаках йодата. Видях и дяк. Много търпеливо. А, видях как се спускат мините. Да, да. Много беше приятно. Миличките, две джедайчета. Искам да поема Анакинчо. Да, отивам направо към тях. Ама ще ни изхвърят смъжда. И двамата имат сили за блъскане. Не, вътре. Ще ги чакаме на виса. Що долу? Тук долу. Защото е по-широко. Мен ще ме заобикалят много бързо. Еми добре. Аз съм много бавен за въртележка. Що му казваш? Още от входа ще започна да ги дъша. Просто ще ти го спусна долу на земята. Пази се. Как си ги изхъби? Да. Хайде, вземи тоя меч. Най, не, надолу. Ух! О, топич как ми източи! Нищо не виждам между другото тук долу. Добре. Бягай тогава. За тебе, пази се! На едно кръвко. Да, виждам. Люк е мъртъв? Ще пазиш ли, нали? Да.
Ако искаш да го оставим да излезе. Нека си починеме ние. Ако ще се качиме горе на това. Ние вече имаме преимущество, не е нужно да рискуваме. Да го оставим да дойде. Ще напомпаше живота ти. Видя ли как пометнах меча? Да. Аз искам да мина в него в груп. И ще аз да мина в него в груп. Да. Много добра тема. Добре. Тотално стапяне. Как ще действаме сега? Тестам ли гривищо? А, сега за дарт, но ти е... То пък си тръгна. Ми... Бърза победа?